Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вече сме в петия ден на месец Рамазан. Месец, в който хората се научават да дават. Но, освен материалното даване, има и още едно, още по-трудно даване. Това е духовното и по-скоро емоционалното даване. Както някои хора много трудно могат да дадат това, което имат от материалното, така има хора, които изобщо не могат да дадат от своята емоция на хората около тях. Много трудно. Историята, която искам да ви разкажа, е точно за един от тези хора. Едно възрастно семейство, което жената е била на преклонна възраст, решили единият от тях да отиде в старчески дом. Мъжът бил дърводелец и продължавал да се занимава с някои древни неща. А жената е била в старчески дом и там полагали специални грижи. Доктора, който се грижил за жената, забелязал, че съпругът, който идва всяка седмица, точно определено време и престоява точно определено време, той седял неподвижен, мълчалив, строг. Нямало никаква емоция от него. Преседявал и излизал. Докторът решил и попитал жената: този твой съпруг обича ли те? А тя отвърнала: не знам, никога не ми го е казвал. Тогава лекарът решил да мине в акция и пожелал да поговори с този суров мъж. Жената била болна от много тежко заболяване и не се знаело още колко време ще бъде в този свят. Лекарът се обадил на съпругът и казал: ти казвал ли си на твоята съпруга, че я обичаш? А той отвърнал: за какво трябва да казвам нещо, което е ясно? Ние живеем толкова време, за какво трябва да го казвам? Знаеш ли, аз поговорих с нея и тя ми каза, че не е сигурна в това, защото никога не е чула от тебе тези думи. Добре е да й го кажеш. В никакъв случай. Това е невъзможно. Ние до сега се познаваме толкова добре. Няма никакъв смисъл. Човека бил от тези, които не можел да изразява своите чувства. Тогава доктора му казал: виж, това е много важно, не толкова за тебе, а за нея. Тя има нужда да се стопли с тези думи, има нужда да получи този полъх надежда. Човек се замислял и решил на следващото посещение да направи това, което казал лекарът. Промълвил вълшебните думи, а жената сияяла от радост. На следващото посещение пак повторил това. На следващия ден обаче жената се споминала. Когато дошъл човека, за да вземе съпругата си и да извърши погребението, той се обърнал към лекаря и благодарил за този великолепен съвет и признал, че много време е загубил. Защо не се е бил появил някой да му напомни и да го накара да го направи това много преди този момент? Затова всеки един от нас нека да не чака тези моменти, а наистина да се обърне към хората, с които живее, да им каже, че ги обича, да им даде полъх надежда. Благодаря ви. Вассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.